Вместо 11 лева, партийната субсидия ще бъде 1 лев за всеки получен действителен глас. Това решиха окончателно народните представители с промени в закона за държавния бюджет. Предложението на ГЕРБ за намаляването на субсидията на 1 лев мина с 119 гласа за и бе подкрепено от депутатите на Атака, Воля и ДПС. Промяната влиза в сила от 1 юли. Този път екипът на телевизия Алфа не пита депутати как са гласували и защо, а потърси коментара народните парламентарни репортери. Някои ясно изказаха личната си гражданска позиция, а други не пожелаха. Вижте какво споделиха журналистите пред камерата ни. Аз като гражданин мога да кажа, че за съжаление малките партии ще бъдат унищожени, защото просто няма да имат абсолютно никакви пари. Ще бъдат затварени офиси, ще бъдат затварени партийни телевизии. Надявам се телевизия СКАТ да си продължи да си действа нормално, но със сигурност това е много неприятно за малките партии. Това е просто, те ги унищожиха днес. Не мога да коментирам, наистина. Като граждани, не като репортер, не като... Ами чисто като граждани, човек, който предполагам гласува на избори. Щом депутатите са решили така, значи така трябва да бъде. Как ще се отрази това на партиите? Един лев за партийната субсидия. Смятам, че е лоша идея то да се намали толкова субсидията. Партийната субсидия стана 1 лев. Как ще се отрази това на партиите според теб? Като граждани, който гласува, предполагам, на избори. И според мен, вероятно, партиите може този път да се обърнат към народа, защото до сега те разполагаха с много пари, финансираха чрез тях медии, средства вероятно са използвали за купуване на гласове. Сега те ще бъдат принудени да се върнат малко повече при хората, да търсят тяхното доверие, за да могат да гласуват за тях. Няма да разчитат на други методи за печелене на избори. Господин Цонев, днес депутатите приеха на второ четене промени в държавния бюджет и 1 лев партийна субсидия на глас. Вие как мислите, това добре ли е за народа, за партиите, как ще се отрази? Да, искам да поздравя тези депутати, които гласуваха това предложение, защото аз по тази тема може да се каже, че съм доен. Аз от 5, 6, може би и 7 години вече съм писал доста материали за това абсурдно партийно субсидиране в България, което е най-високото в Европа. И мисля, че тия, които го гласуваха, днеска направиха едно добро дело за българската и за българския народ и за българската демокрация. Специално искам и Волен Сидеров да го поздравя, защото това беше много достойна позиция. Сега тия субсидии очевидно, че трябват на всички, но в крайна сметка, като се погледне от морална гледна точка, не е редно. Просто не е редно. Не може България, най-бедната страна в Европейския съюз, да има най-високата партийна субсидия за партиите. Аз БСП им се чудя. Просто те са самоубийствена политика, водят някаква самоубийствена битка. Но това са и тяхна работа. Според теб как ще се отрази това на партиите, на гражданите като цяло? Не мога да ти кажа. Как според теб ще се отрази на партиите? Не коментирам. Колега Патерински, депутатите приеха на второ четене партийната субсидия да стане 1 лев на действителен, реален глас. Как ще се отрази това на партиите и изобщо на гражданите? Доколкото знам, предложението беше на Министерски съвет. Премиерът Борисов каза, аз се чудя защо има този дебат. Доколкото видях вчера и лидерът на партия Атака, господин Сидеров, каза и ние подкрепяме. Върна се назад във времето, когато Атака пак е предлагала субсидията да бъде... Много хубаво си проследил изказването на Волен Сидеров. Да, господин Сидеров го следя, защото той има интересни подходи за политиката. Видях, че днес всички 7 народни представители на Атака гласувах. Вече не говоря за Обединени патриоти, разбираш, а говоря... На различна позиция, да. Говоря за Атака, за НФСБ, за ВМРО. Видях, че Атака гласуваха 7 народни представители за субсидията да стане 1 лев. От тук нататък изникват въпросите. Беше ли обяснявано на хората, защото този референдум всъщност беше в основата, шоуто влиза ли в политиката, шоуто ли ще бъде новия коалиционен партньор. Въобще въпроси, които си задаваме, дори се чуят другите 4 милиона, които не са гласували на този референдум, те какво мислят, нали, ние не знаем. Тук не се припомня един факт, че когато беше референдума по време на президентските избори, народните представители приеха гласуването да бъде задължително. Много от хората, когато посягаха към бюлетината, посягаха към тази за референдума, защото си мислиха, че гласуването е задължително. Така си обяснявам тази висока избирателна активност, въпреки че парламентът не успя да приеме референдума, защото, знаете, с закон за референдумите границата е много висока. И моята идея сега е дали не трябва да има един референдум, който наистина да попита хората има ли необходимост от това партиите да се издържат с 1 лев. И втория въпрос,
идва ли краха на многопартийната система. Защото и тук се чуха изказвания, че всъщност ръкоплясканията в демокрацията понякога са с абсурден финал. Това е. Патерински, много ти благодаря. Сокочева лайф. Патерински лайф. И Сокочева лайф. Да, в телевизията на истината. Нали? Телевизия Алфа.